Българският патриарх Неофит и руският патриарх Кирил отслужиха Божествена съборна света литургия в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски в София. Съборната литургия олицетворява единството на православието. Лидерът на Атака Волен Сидеров заедно с съпругата си Деница Сидерова и синът им Волен също бяха сред вярващите, които се помолиха заедно с двамата патриарси. Божествената литургия бе по повод 140-та годишнина от освобождението на България от турско робство. Своето слово българският патриарх Неофит изрази благодарност към руския патриарх Кирил за възможността да извърши богослужение с обичния на сърцето му светейшият Кирил, патриарх на Москва и на цяла Русия. Патриарх Неофит подчерта, че днес се прекланяме пред загиналите за освобождението, величието на тяхното дело и техния чудовен подвиг. По думите му трябва да подражаваме на техния пример и да изпълняваме техните завети. Най-важният от тях е да пазим нашата православна вяра и нашето православно единство, посочи той. Негово светейшество, патриархът на Москва и цяла Русия Кирил подчерта, че преди 140 години Русия е потресена от страданията на българския народ и решава да го защити без да получи нещо в замяна. Сърдечно ви благодаря, ваше светейшество, за възможността на съвместната ни молитва в този исторически празник, както и за отправените към мен топли слова, обърна се руския патриарх Кирил към българския патриарх Неофит. Той помоли за слава на тези, които са загинали в края на войната, която преди 140 години е донесла освобождението на България. Патриарх Кирил отбряза, че свещената българска земя е напоена с кръвта на много хиляди български опълченци.